Госпожо Рошманова, Вие бяхте делегат на втория конгрес на Сдружение Съюз на пенсионерите 2004. Кога е създадено Сдружението? Каква бе програмата на конгреса? Какви решения се взеха и какво лично вас ви впечатли от този конгрес? На 19 ноември се откри втория конгрес в 10 часа в Централния военен клуб от председателя на Съюза на пенсионерите 2004 господин Цветан Минков. На 2 април 2004 година се учредява Съюза на пенсионерите. В момента в нашата страна има над 15 съюза, но най-големият е Съюз 2004. На първия конгрес неговите членове са били 61 000, днес 81 000. Увеличени са с 20 000. Да се признае и участва в управленческите структури, членовете на Съюза трябва да са минимум 100 000. На конгреса трябваше да участват 264 делегати, а участие в него взимаха 238 или 94%. Кворум имаше и той започна работа в определения час или 10 часа. Не получихме уважение от правителството, от нито една държавна институция, от нито една партия, а само от 3 представители от 3 военни съюза, настоящи пенсионери. На конгреса присъстваха редакторите и журналисти от вестници Трета възраст, пенсионери, Втора младост и вестник над 55 години. Отчетният доклад, изнесен от неговия председател на Централния съвет, беше изчерпателен, много точен. Засегна всички проблеми на обществото. След прочитането му се поставиха и много въпроси и предложения. Пенсионерите в България са на 3 милиона, от които близо 2 милиона вземат пенсии под и до 300 лева, най-ниски от всички държави в Европейския съюз. В държавите от Европейския съюз пенсиите са от 420 до 800 евро. Пенсионерските клубове в страната са 1200. Почти всички са в партньорство с читалищата. Взаимна работа, уважение. Важно решение на централното ръководство е да внесе в Народното събрание следващата година приемане закон за възрастните хора. В новата реформа, която сега се изготвя и се отнася за пенсионерите, пенсионирани след 2000-та година, а до 2000-та година пенсионирали, няма и дума и обещание за тяхното увеличение на пенсиите. Отчете се, че нито едно от щедрите обещания на ГЕРБ не е изпълнено. Напротив, завишена е таксата при здравната система, завишени са пощенските услуги, не се увеличи обещания процент на вдовишките